Какво става, хора? Аз съм Чугомакс и днес ще играм на Simple Box 2. Играта е много готина. Като Майнкрафт, като Гарс Мод е. Късно. Така са настройки. Тук са правят най-шантовите неща. Сега ще пуснем. Какво? Уи. Бамо. Така. Хванем то и... Така. Ох, хора, съжалявам, но нещо... Не знам какво ми става. Добре, ще майна всичко. Само е този телепушек нямате. О, мага! Fucking shit. О, мага! Така, значи, сега ще пуснем някаква политка. Не е обава. Не. Добре, тази вече пуснахме. Не. И не. Да, хубавица. Добре, значи жълта да ще пуснем. О, мага. Я само вижте. Не чак толкова хубаво, ама не има значение. Който му е хубаво, да му е хубаво така. Сега взимаме. Така, сега ще сложим тъстър. На това си да си стоим. Чакайте малко да увелича. Една по средата. Така, сега. Мисля да лети. Аре, ще лети това нещо. Ще лети. Но ще трябва да направя с по-малка скорост. Не е хубаво. Така. Се опускаме. Хора, ще трябва да преместим това е тук. Така, защото ми пречи на бутоните. Замахаме това. Трябва да го поставим ето тук. Помага. Така, сега ще трябва да вземем хавен бал. Мага. Така, влизаме в колата.
ще направим много по-бърза кола. Същата. Също много по-бърза. Да видим коя кола по-бърза от тия двете. Ай! Тръгна надолу. Помага. Правим бързата кола и тръгваме. И ми се спира клипа. Лети! Holy shit! Мяу! Мале, как кара това нещо? Holy crap! Как точно завива колата. Не ми се прави вече коли. Ще се направим нещо, не знам какво. Само че ганото е, че тук няма оръжия да стрелям и не може зомбитата му не могат тук. Има само мъртъвци. Такива умрели хора. Мисля да си направя нещо като неко лагерче с няколко хорица, някои боксерчета. Не, с всички видове 4 кресла, с една счупена база. Като огън. Тук няма огън. Така, ето. Ето това ще се счита за огън. Даже я да сложим супер коптер. Е така. Аре, стига да е. Е така. Сяка, че е огън. Така. Сега ще сложим едно кресло. Така. Ой, what the fuck. Така. Ето. Сега едно бебешко конче. Не, да е така. Ако вземата, ще яко е така. Другото кресло за скелета, той винаги се опъва. И за боксерчето ще сложа от картон кресло. Ну, е това. Така. Сега почваме кончето и за извънземното. Ето. Що винаги пада през глава, бе? Що, бе? Що, бе? Майка ти ще бие, бе! Майка ти ще бие. Така. Аре, седай си на дупето, бе. Аре, бе. Седай си на дупето, бе. Така. Опа. Оле, какви голеби очи имаш, бе. И какви грозни зъби имаш, бе. Така с скелета.
Да не ходиш в църква, бе, човек, да се молиш, бе. Гай така се опънал. То грозник. Така, ме зачини боксерчето. What the... Аре. Какво ще ви кажа това и да се свърши. И това е за работа. Това. Oh my god, holy crap. Еле, цялото семейство на щурите. Еле, таткото. Мамата. Тоест майката. Бебето и детето. Еле го детето. Чакай на детето, че той трябва поне някой от семейството да без ръка. Но да ви кажа, това се случва само при скелета, а при другите виж кост. Пазме го и те са еластични са тие, бе, еластични, бе. И майката отиде на пазар. Така. Дано клипа да ви хареса, хора. Абонирайте се за мен и сте гледате Simple Box 2. Да може да правите такива щурти и може още повече да сливат къщи и си правите коли и такива неща. И до скоро. Чакайте малко. Само че аз съм свикнал телефон. И до скоро! Чакайте малко. До скоро!